Здравейте, казвам се Мария Симеонова Касабова, а синът ми се казва Симеон Красимиров Касабов, от Стара Загора сме. Той си имаше забавяне още от малък, двигател, но по-трудно започна да се обръща. Към година и 6 месеца проходи по-бавно. Просто при него по-бавно се случваха нещата. През годините провеждаме терапии с логопед и психолог, сега и стволови клетки. За медицински център Феникс разбрахме от познати от интернет. Когато дойдохме за консултация, получихме пълна информация от господин Савов и доктор Ботев. След като започнахме вливките в медицински център Феникс, след втората вливка забелязахме положителните промени. Изразяват се в по-добро разбиране на детето, по-концентриран, по-изпълнителен. Памперса през деня го махнахме нацяло. Започна сам да си казва, когато му се ходи до тоалетна. Започна да търси и други хора от семейството, освен мене, да играе с тях. Бихме препоръчали лечение в медицински център Феникс на деца с подобни същите проблеми.